Сивия сектор е един особен бързо променящ се мутиращ икономически звяр, който нараства или намалява функция на икономическите условия, действията или бездействията на управленския елит и държавната администрация. Интересното е, че сивия сектор в икономиката има някакво шизофренно въздействие. От една страна, то е зловредно за икономиката, като нарушава основни принципи в пазарните отношения, създава нелоялна конкуренция, пренасочва инвестиционните потоци, разширява търговията с влияние, закрива устойчиви и качествени работни места. От друга страна, в условия на икономическа криза допринася за запазване на уязвимия бизнес и създаване възможност за част от българското население за социална стабилност. Защо БСК се занимава с оценка на сивия сектор? Ние се занимаваме с оценка измененията в сивия сектор. Искам това да подчертая. Не говорим за цялостната оценка на обема, а нарастването или намаляването на сивия сектор, за това, което предлагаме и нова методология. Защото ние сме за лоялната конкуренция и чистия бизнес, ние сме против търговията с влияние и против натиска на администрацията към коректния бизнес. Ще стартирам с няколко думи за методологията, която според нас е за първи път почива на числови данни от националната статистика. В приложение 1 са дадени оценки, които почиват на различни подходи за изчисление на обема на сивия сектор, като започвате от композитни индекси, иконометрични модели, на основата на социологически изследвания и така нататък. За първи път ние предлагаме на основата на числови методи да уточним колко е нарастването или съответно намаляването и измененията в обема на сивия сектор. Тоест, както Световната банка, например, определила, че сивия сектор в България е 32% или Visa Europe, ние казваме от тук нататък, както разглеждаме периода 2007-2012 година, за който имаме данни, колко си изменил сивия сектор, обема на сивия сектор, като от тук нататък ние ще следим това изменение всяка година в момента, когато излезат данните на националната статистика или Евростат. Какво е състоянието на брутния вътрешен продукт за последните години от 2007 до 2012 година? И имаме нарастване с 29% на брутния вътрешен продукт, което е едно изнесен значителен ръст от 29%, средно по 5,8 годишно, независимо, че имаме забавяне в последните години, но средният темп е твърде висок. Сравнен с другите европейски страни, този ръст е твърде висок и говори за някакво добро състояние на българската икономика, въпреки че на българската икономика са нанесени дълбоки рани в областта на прехвърляне негативите от икономическата криза на бизнеса и населението, но дългосрочно погледнато отрасловите структурни промени, които се извършват, са едно положително явление в българската икономика. За мен от това обаче забележете, тъй като е нормално, колкото нараства брутния вътрешен продукт, толкова да нарастват и приходите, данъчните приходи, които знаем са основания за поддържане държавността в българската икономика. Имаме увеличение, забележете, само с 11%. Тоест 29% брут на вътрешния продукт и срив в данъчните приходи. Тоест, паралелно с това обаче, ние ще ви покажем, че благодарение на политиката, която се провежда в данъчното осигурителното отношение, през години, тези години, държавата е променя и се променят основни фактори, които влияят върху размера на данъчните приходи.
Тоест, както знаете, например, увеличи се с 1,8 пункта социалните осигуровки, увеличиха се акцизите от 12 до 30 на 100, което би определяло по-високи данъчни приходи, а ние имаме на лице по-ниски данъчни приходи и то значително отличаващи се от ръста на брутния вътрешен продукт, което не е нищо друго, освен нарастване на сивия сектор, сивата икономика. Тоест, ние за първи път се опитваме да изчислиме обема на нарастване на този сив сектор. И ето виждате разминаването на графиката. 29% ръст на брутния вътрешен продукт, срив в данъчните приходи. И забележете нещо, което е съществено. Това е точен индикатор, най-малкото за ръста на икономиката, без да отчитаме и допълнително утежняващите фактори, че през това време се е вдигало минималната работна заплата, вдигала се средната работна заплата, които би трябвало да определят още по-голям ръст на приходите, а ние без да оценяваме тези въздействия, виждаме, че имаме огромен ръст на сивия сектор през тези години. За сравнение ви даваме данните за Италия, Германия и Финландия, ще видите, че там няма такова отклонение. Там има стабилизация, независимо от икономическата криза. Тоест, заедно с ръста на брутния вътрешен продукт, растат и приходите в бюджета в тези страни. България, разбира се, ако гледате ръста на брутния вътрешен продукт, има много по-добро икономическо състояние от тези страни. Но въпросът е колко е верно и каква е истината. Няколко думи. Относително е резко променена и структурата на данъчните приходи, като най-голямо е срутването на данъчните приходи в данък печалба, 48 пункта по-малко. Забележете, спрямо 2007 година, при 29% по-нисък брутен вътрешен продукт, ние имаме с 20 на 100 по-малко от 2007 година събиране на данък печалба. Това лесно може да се обясни и като икономика, но може би по-нататък и когато се запознаете с детайлите в книжката, която сме ви дали, нямаме възможност да минем по всички, по всички елементи. Когато казвам книжката, извинявайте, така малко отклонение, моля ви, влезте в сайта на Стопанска камера, защото в книжката има някои дребни грешки, които сме допуснали. В сайта на Стопанска камера ще видите последния вариант на тази книжка, въпреки че грешките са дребни, относително дребни неща са. Относително се намалява, както виждате, приноса на двете, на трите основни компонента в структурата на приходите. ДДС, данък печалба и осигурителни вноски. Което е не само косвен, но е точен показател за ръста на обема на сивия сектор. Дадени по компоненти, забележете, като част от брутния вътрешен продукт, виждате, че няма в нито един от данъчните приходи ръст. Няма обяснение защо расте брутния вътрешен продукт, а всички данъчни приходи намаляват. Тоест, има обяснение и обяснението е сив сектор. Сива икономика. Растяща сива икономика. Както виждате, срив в данък добавена стойност, срив в осигурителните вноски, срив в данък печалба, срив в акцизите. Ние след това по компонентно сме ги изследвали в приложенията, ще имате тази възможност да видите. Всички тези компоненти на данъчните приходи не сме разглеждали помощите и таксите, които тъй като те не са елемент на сивата икономика. Забележете през периода, уважаеми колеги, дами и господа, при ръст на брутния вътрешен продукт с 29 на 100 имаме ръст на средната работна заплата 80 на 100. Т.е. значително повече постъпление в осигурителните вноски. И имаме ръст на минималната работна заплата с 61 на 100. Същото повишение осигурителни вноски.
имаме ръст на акцизите от 12 до 30 на 100 и ръст на обемите на акцизните стоки. Ще го видите в книжката. Както виждате, имаме ръст на минималния осигурителен доход с 80 на 100. 91 за самоосигуряващите се. Осигурителният таван е скочил с 43 на 100. Значи имаме гигантско, сериозно изменение на параметрите на данъчно-осигурителната тежест и аз мисля, че този мит в България, че няма промена на данъчните условия, е достатъчно показателен, че това не е верно. Ние може да го разрушим спокойно този мит. Виждате какви са увеличенията, а всъщност приходите намаляват. Тоест, това означава, че все по-неефективна администрация и все повече тласкане на част от икономиката в сивия сектор. Само 11% ръст при тези, както виждате, революционно изменени параметри, които образуват приходната част на бюджета. Интересно е поведението на държавата като осигурител. Може би да господин Димитров ще каже малко повече. 4 години, 2009-2012 година, държавата е внасяла в здравноосигурителната каса 941 милиона. Твърда сума. Държавата осигурява лица по 11 категории. Като почвате пенсионери, деца, студенти, ученици, безработни, затворници и така нататък, да не влизам в детайли. 11 категории, може да ги прочетете в кодекса. За тези години обема на пенсиите е нараснал драматично. 8 на 100 от тези пенсии трябва да се внесат като здравноосигурителни вноски, което означава, че най-малко 63 милиона не са внесени осигурителни вноски за тези, от това нарастване най-малко. Да не говорим за вноските за безработните, които трябваше да нараснат 67 милиона през тези години. Не сме влизали в изчисления за деца, студенти, които също трябва да нараснат, защото е нараснал минимално осигурителният доход. През периода държавата удържави 1,2 милиарда от здравната каса и още 440 милиона бяха прехвърлени на Министерство на здравеопазването. Тоест, здравноосигурителния фонд, т.е. всички здравноосигурявани лица в страната, са ощетени най-малко с 1,750 милиона за тези години. Тоест, държавата има и доста известен дуален роля в поведението си. Първо, не е добър платец и второ, не осъществява основната си роля по контрол на данъчните приходи и осъществяване на тези данъчни приходи. Ето виждате оценката ни, ще видите в таблицата как е изчислено. При направените, отново подчертавам, направените упростявания на тези изчисления, тъй като не сме взели под внимание нарастването на параметрите, за които говори досега, акцизи, ставки, осигурителни ставки, минимален осигурителен доход, минимална работна заплата и така нататък. Ръстът на сивата икономика през периода 2007-2012 година е 2009 с 2,6 на 100, 2010 5,1 на 100, малко намалява, но това е, отново казвам, лъжливо намаление, тъй като в годините 2010-2012 година са резко нараснали параметрите, които определят големината на данъчните приходи. 80 на 100 средната работна заплата, 60 на 100 минималната работна заплата, 30 на 100 акцизите и така нататък и така нататък. Дори при това условно изчисление, загубата на, от укрити доходи е 12 милиарда и 400 милиона. 12 милиарда и 400 милиона може би са разпределени за търговия с влияние, за създаване на непазарни условия в страната ни. Какви изводи правим от подобно разглеждане, от подобна
прилагане на тази методология, която е нова методология. Значи, изчисленото нарастване на обемата на сивата икономика е силно смущаващо, особено поради факта, че то е занижено поради посочените ви мотиви, които ви дава аргументи. Ръста на сивата икономика основно е реализиран в периода 2009-2012 година. Ако забелязахте, 2007-2008 година е нулев ръста на сивата икономика. 0,1 в рамките на статистическата грешка. Така, укритите средства при занижената оценка са 12 милиарда и 400 милиона. Представете си разпределени къде отиват тези пари. Процентното намаление на данъчните приходи 2012-2007 година е най-съществено за данък печалба, 48 пункта по-малко приходи от данък печалба. ДДС 21 пункта. При запазване на данъчната ставка, забележете, и на данък печалба, и на данък добавена стойност. Имаме относителна стабилност на обемите на приходите от осигурителни вноски, данъка е на физическите лица, акцизите и мита, но това е фалшива стабилност, защото тая стабилност е получена заради това, че се вдигната е средната работна заплата, вдигната е минималната работна заплата, вдигната е акцизите, увеличени са обемите на акцизните стоки, и т.е. относителното запазване на приходите е следствие на тези допълнително косвено, пряко и косвено увеличение на данъчното бреме за населението. Ръста на сивата икономика е свързан преди всичко с неразумната данъчно-осигурителна политика и невъзможността на данъчната администрация да се справи с събираемостта. Само ще дам един пример, че над милион български граждани не плащат здравни осигуровки. Но в замяна на това, когато отидат да се обслужват в болничните заведения, никой не поема разходите, ги поемат разходите чиста и бизнес и хората, които си плащат осигурените лица. Законодателят провежда грешна политика в посока на пряко и косвено повишаване на облагането, за да компенсира намалените данъчни приходи, вместо да създава стимули за увеличаване събираемостта на данъчните приходи. Резултат е намаление на данъчните приходи. Забелязва се едно ново явление, то вече не е ново явление, няколко години, чистите фирми аутсорсват дейността си към фирми, които са потопени в сивия сектор. Драстичен пример е, когато се възлагаше охранителна дейност на служителите в МВР и фирмите на МВР, където държавата плаща социалните осигуровки, а фирмите плащат някакви символични цени за охранителна дейност. Тоест прехвърляне, аутсорсване, непрекъснато във фирми, които не е ясна техната позиция в икономиката. Държавата като данъчно задължено лице не спазва законовите задължения. Показахме ви пример за здравноосигурителните вноски. Не сме навлезли в дълбочина на пенсионно-осигурителните вноски, доколко е прецизна държавата, но сме дали апарата, по който може и това да се направи като изследване. Незадоволителна е аналитичната дейност на данъчната администрация. Не знам дали, колеги, сте запознати, има една книжка, която излезе на 300-те български, най-големи български компании, в която има данни за EBIT на българските компании. С лекота, като влеза с нея, мога да открия десетки данъчни нарушения по отделните компании. Не може една компания, например, в отрасъл строителство, за разлика 2007-2009-2012 година, да не расне 4 пъти обема на продажбите, обема, оборота, а печалбата да не расне с 15%. Не може една компания в туризма, която е на трето място по в класацията, да има два пъти по-малко разходи за труд от другите компании, които са в същата класация. Тоест, абсолютно никакви аналитични
качества не се изисква никой, за да може да се идентифицират всички тези нарушители, а да не се притиска коректния бизнес, а да се отиде директно към съответните нарушители. Дори НАП инсталира софтуер за идентификация на данъчни нарушения, аз не знам какъв е резултатът от този софтуер. Ние предлагаме промена в няколко закона, като мерки срещу сивия сектор. Първо, ускоряване на сроковете на внедряване на директива на Съвета на Европа, не искам да влизам в детайли, което въвежда един нов стандарт за възстановяване на данък добавена стойност, който е безкрайно по-прозрачен и дава възможност да бъдат идентифицирани и укриването на данък добавена стойност. В Закона за здравеопазването, корекции на процедурата по възстановяване на здравноосигурителни права, въвеждане на финансови норми за здравно обслужване на здравно неосигурени лица и държавата да дефинира кой плаща тяхното обслужване. В момента висят на гърба на осигурените. Закон за Сметната палата. Проверка на осигурителните плащания, в това число здравните осигуровки, превеждани от държавните и общински структури. Ако направите внимателен прочит на законовата база в страната, няма отговорност за държавата и няма санкции за държавата, като не се изпълнява законовите изисквания. Възможност за налагане за контрол и налагане на санкции за неправомерни действия на държавни и общински структури, свързани с данъчно-осигурителните плащания. Във всички специални закони, въвеждане на ефективни инструменти за отговорност на държавните органи за неизпълнение на законови задължения. Малко организационни мерки, които смятаме, че също може да допринесат за битката с сивата икономика. Укрепване на аналитичното звено в НАП за идентификация на укрити обороти, доходи, осигурителни плащания и други нарушения. Преглед на резултатите от инсталирания в НАП софтуер за подобни открития, които за укривания до сега не знаем какво е неговото въздействие. Изграждане на цифрово базирана библиотека, Data Center, за съхранение, обработка и анализ на счетоводната информация на дружествата за целия период, как се изисква по законите. Създаване на публичен регистър на обжалваните, отменените и оставени в сила ревизионни актори по сектори и региони. Обвързване на системата за стимулиране на служителите на НАП с резултатите от приключени съдебни производства. Не знам дали знаете, че 90% от актовете им са съборени в съдебните инстанции. Облегчаване на изискванията на сключване на споразумение между задължените лица и НАП за разсрочено плащане на данъчни осигурителни задължения. Уважаеми дами и господа, в книжките, които сме ви раздали, ще намерите изключително много данни, включително за влияние на отделните параметри, които има през годината върху размера на данъчните приходи, които не са отразени в подобни тези изчисления. Тоест, според нас, ръстът на обема на сивия сектор е значително по-голям. Но това е, което е най-същественото, трябва да има натиск на обществото за подобряване работата на данъчната администрация и за съответно правилните стъпки на политически елит, не да компенсира недостига на приходи в бюджета за сметка на увеличение на данъчната осигурителната тежест, а да стимулира увеличаването на събираемостта на данъчните приходи.